оркестъра Бородове, специално пресеточки. Айде носко! И аз ще море! Пристигат пресеточки оригинално от братята на нашия шеф оригинално за целия оркестър специално. Айде, Яша море! Яко Наско, побъргай се, брате! И така, пристигат 200 точки за нас, комплект оригинално! Иша! Искаме да съобщим едно много важно съобщение. Значи, Бобът доказва, че оркестър Бурдомен няма конкуренция. Най-вече шефа Бурито. Няма конкуренция, няма и да има близките 20 години. Това е целунката на дракона! Соло! Целунката на дракона! Хей! Пристигат поредните 100 точки от Тихомир! Айде, шао!
Така, нещо ви става навикан така. Целувката на дракона! Дай! Иеша! И така, Сола Марвани. Сега ще ви направим най-новото шоу на оркестъра. Много специално за Тихомир. Собърбани, само да кажа, че по принцип, Собърбани, значи по принцип винаги шоуто, по принцип, кога тръгнах да го направим, излезна от дерманци. Дерманци, аплодисменти за дерманци! Самуил и оттам всички искаха да направим шоу. Оттам тръгна. Ето го бащата да мекна от шоуто. Това е човека. Сега това е брат му. Така ли? Брат ми... Сега чакай тогава. Тук правиме сега новото шоу. Най-новото, yes! Най-новото. Шоуто Yes, Yes. Оригинално. Айде, море до мен! Всички на кръга, всички! Пристигат 50 точки от нашия матко специално за оркестъра. И така, Сола Марвани, искам да представя камерата, снимайте най-добрата перкусия на Тефа, Емо златното детенце, а на тарамбуката Румен Жоревеца! И така, Соло, преди да продължа, студио Алибаба, който записва всичко и ще бъде всичко в YouTube. Така, сега искам да представя най-красивия китарист от град Котел. Аплодисменти за Благовест Рувачев! Ставай! Айде, Благо! Мощна гитара! Сола Марвани! Така, това е част от шоуто. Така, сега искам да представя единствения бас-гитарист, който носи своя прякор с високо вдигната глава. Това е Мироки! Сега искам да представя едно малко момченце с много големи възможности и големи пръсти. Град София. Аплодисменти за Божидар с прякор. Соло Машина!
Соло. Студио Алибаба, снимай ме мене. Така, сега искам да представя едно момче, Соло, едно момче, който започна с шоутата, които правят сега всички други. Човека, който покори България, Европа и сега е на път да покори и Америка. Може ли само да освободим малко дансника, че на него му трябва пространство? Аплодисменти за... Георги! От Самуил, от Виновника, за да има шоу с оркестър. Още пари за Георги Боритов и за малкия Матей, Марти, Визона. Айде! За Марти Патрона. Айде, патрони! Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. Yeah! Storia! Aplodismenti za Burrito Band!